Чакай на камера. Ума си как ма фана, ама идеално. Сега на камерата пускам. Много хора интересни, много. Сега си на филм те пускам. Сега ти правя филм. Ай, снимай. Снимам, сега си правя филм. Сега се снимай сега продължи да правиш уния неща за клипа. Подводни. Подводни за клипа. Защото аз не съм... преди малко не съм... Да, нещо смакай. Не, това е клип. Клипа правим на първи, защото не съм оправила преди системата. Ама снимки... После ще направим снимки, прави клип. Ага. Ето и клип сега ще правиш. Да. Но той няма да става много, бе. Айде снимай там, да имаш. Ай, стига. Няма смисъл, да. Това не е нещо, да басейна си, не е нещо. Какво мога да стана?